два месеца, казваш? Беше съвсем непотизна, нали? Дори вкъщи ми дават азор да преспивам нещо, което аз не мога да взема такова решение. Казвам си... А някаква инжекция сложихме ли тогава? Не, нищо. Само хомеопатично? Само хомеопатично. А колко дни след него се почувства? Ами тя още на втория прием, като дадах, изпита желание да става. Втория прием? На втория прием обаче, нали, с подкрепа. Не можеше да пази равновесие, да... Това е два месеца, така без да... Без. Казвам ви, абсолютно в хоризонтално положение. Обаче винаги се е яла. Сега е... Запазен апетит. Да. Много добър апетит. Сега колко време е минало, как съм дали хомеопатично? Еми днеска фактически почнах от петък вечер. Не, от четвъртък вечер. Значи вчера е един ден и днеска е третия ден. Да. И сега може да ходи самостоятелно или? Да, задържа се. Сега не е продължително време, да кажем... Добре, според вас, възможно ли от само себе си да се оправи? Да ви кажа правото, обяснение няма. Знам, че е чудо. А сега... Ето това е, защото повечето нали, хора биха го асимилирали, като че все едно се оправя от само себе си, но това няма начин. В никакъв. Просто давам дължимото. Не знам какво е, що е, как е. Лето, аз викам божа работа. Снимки има ли ни някаква рентгенова снимка, правилно ли? Много отдавна, но тогава тя беше много пълна. Нищо, значи преди 4 години правихме рентгенова снимка. Не можа да бъдам нещо. Имам. Да ви го кажете. Аз сега де, като не го знам. Сега ли ще ми оставите? Ще ви се обада по телефона да ви го кажа. Добре, благодаря. А като свърша... Ще ми се обажате ли?